Здравейте, скъпи приятели! Днеска Бати Сашо ще заведе на един страхотен плаж. Забележете, приятели, каква красота! Нещо неземно! Сега, тъй като съм помогнал едно момиче от София да ме заснеме като начален кадър, ще продължа вече сам нашата разходка и ще стигнем до края там, където се виждат големите камъни. Надявам се да останете доволни от днешната разходка. За съжаление е много топло, още рано, но ние това търсим. Хубава топла вода и красиво слънце топличко. Благодаря, гледайте и ще останете очаровани. Тръгваме! Много благодаря, господинце, да сте живе и здраво. Всичко хубаво пожелавам. И така, скъпи приятели, започва нашата разходка. Не с лодка, защото тук в района няма вече такива лодки за разходки, каквито има по-големите пълни с хора плажове. Тук може да забележите, че в средата на месец юли най-накрая сезонът се отвори. Пристигнаха много туристи. Казах, не само от Варна, тук плажа се посещава от хора от цяла България, които знаят какво търсят, какво искат и го намират тук на тази неземна красота. Само да кажа, че по принцип почти няма чужденци на този плаж. Малко информация допълнителна за хората, които не са идвали в района на юг от Варна, не го познават. Този плаж, по-известен като плаж Ветеран, сега някои го знаят и като Фичоза, като бунгалата на Соловей и Соди, които се намират ето и тук зад ресторанчето. Няма значение, след место Зеленика в ляво, като стигнете билна зона Ракитника, в ляво се отбивате и по асфалтовия, хубав асфалтов път, почти няма дупки, само на няколко места, ще пристигнете тук в района на почивна база Ветеран. Малко по-напред, ето зад тази голяма вила, там пък има вилно селище Фичоза, се казва, също и са от 14 къщи и може да се наеме и там вила или къща. Въобще такъв хубав плаж, който става с годините още по-хубав. Ще ви кажа защо. Просто теченията в последните лета извлякаха твърде много и хубав пясък. И ако на времето плажа беше доста каменист, сега, както виждате, аз ще вляза малко в морето да ви покажа, страхотна чистота има водата тук. Просто в този район, точно тук, където се намираме, нямаме някоя река или дере да се втича. И камъните се засипаха с чист пясък. Стана невероятно! Единствено, тук малко по-на юг, най-южната част на плажа, аз съм снимал и там някои видеа, там има малко повече камъни, но също има хубави и удобни места за влизане. Ето, приятели, вижте. Страх ме е да не намокря телефона, че ще останем без да завършим видеото. Сега с няколко думи само в 2-3 кадъра ще ви покажа и достъпа до плажа, паркирането и самите стълбички, по които слязах и аз. Защото пътеките са стръмни и не са удобни за всеки. До плажа може да стигнете като пътувате по този хубав асфалтов път и паркирате тук в района под дърветата. Сега, който иска да стигне до сами, до пясъка, да слезе от колата, трябва да кара още около 200-300 метра надолу и там на обръщача някъде да паркира, но по принцип това става рано сутринта.
Иначе, приятели, има доста места за паркиране. Виждате хубава сянка. Асфалтовия път е добър, няма проблеми. Събота и неделя обаче тук местни хора, които идват на плаж, просто става толкова натоварено, че от двете страни е пълно с автомобили и трябва много да се внимава. Може да се слези и по тези тесни пътечки до плажа, който е тук напред, но честно да ви кажа, те са много изронени, затова сега ще ви покажа и по-добрите места за слизане към плажа. Аз мисля, че един от най-удобните подстъпи към плажа е ето тук от това барче за видение и ресторанче. Даже тук долу има направен и плаж. Не знам кой го държи, дали е към заведението. Ей, тук може да влезете през заведението и по тези стълби тук надолу да слезете до плажа. Те са около 50 стълби, не са много. Даже има дръвчета и сянка, много е удобно. И сте ей тук долу на плажа на пясъчната ивица, която е, бих казал, страхотна, невероятна. Преди беше доста каменна, но сега е разкош. Насипа се пясък от морето и е нещо невероятно. Ей тук долу са стълбите, по които ще сляза и аз. Не препоръчвам, приятели, не препоръчвам да слизате долу с колата. Ето виждате, някои автомобили се връщат, защото там просто няма място. Ето по тези стълби ще слезем. Казах ви, те не са нещо особено. Само да покажа бистро Лагуна. Страхотно хубаво място с тентичка, сянка. Даже и вътре, който иска. Вътре е лятото, работи ли? Да. Да, има си климатик, има всичко. Да, не е климатик, няма, ама се отваря. Да, и е хубаво, хладничко. Да, ветриво, да. Има климатик. Добре, няма, вижте, приятели, една стара котва от миналото. Съответно и малко чирос и една риба, която не е местна тук по нашето Черноморие. Майстора, готвача на барбекюто, в момента пали барбекюто. Абе, майстор, в тези жеги ти отгоре топло, отдолу топло. От всякъде. А така, народа иска да хапва хубава топла скара. Кюфтета, паржоли, кебапчета, риби, нали? И пушено месо. Пушено месо? Да. По стари сръбски рецепти. Ай, във Варна сръбски рецепти, Да. Хубаво, нека да има. А така, гледам, има доста хора на плажа, още рано. Нека. Хората обичат да идват на хубавите диви плажове. Лека работа ти пожелавам. Благодаря и на вас, приятен плаж. В тая жега не знам как ще издържим. Само във водата. Добре. Ай, чао. Чао, лека. Видяхте какво е положението. Колкото можах, показах. Имате представа вече къде може да се паркира и как да се слезе до плажа. Естествено, до плажа може да слезете и от второто ресторанче, което е тук. Също има стълбички, сладолетчи, разхладителни напитки. Мисля, че може да ползвате и туалет, но може би, сега не съм сигурен срещу известно заплащане. Като цяло, в тази северна част на плажа има спасител, то се вижда. Аз си мисля, че има всъщност, да не кажа, че няма. Сега ще видим. Ей, карват кано. Тук на юг няма спасители. Той се води див плаж, няма вода, няма нищо, нали? В смисъл, трябва да се носи всичко, което ви е необходимо, чадъри, плажни масла, ето има хора си носят хладилни чантички. Може би ви направи впечатление, че плажа е семейен, такъв удобен за семейства. Казахме, сравнително лесен достъп, хубава, плитко дъно, да кажа. Вижте, хората навътре, около 1 метър дълбочина. Да, не е в залив, самата ивица е открита, но рядко, само след 10-15 септември, когато задухат силните източи, може да ви направи мизерия.
да има голяма вълна. Иначе плажа е разкошен, равен, хубав, златен, ситен пясък. Той може да се види даже и пясъка. Няма миди остри да се нарежете. Сравнително чисто е. Хората през последно време пазят чисто. Просто се научиха. Разбраха, че самите хора правят замърсяването и ако продължава по този начин, ние няма да можем да се насладим на тази красота. Ще газим в фасове, боклуци, семки, кутийки. И да, има хора, които ме познават. Да, има едно хотел, че само едно хотел Аубиция или как пише, не мога да разбера. Не виждам много добре. Само да кажа, стълбичките тук, аз показах ли ги, може да слезете и от това барче. И фактически основната част на плажа свършва тук. Свършва с едно малко паркинче, обръщач, което е твърде натоварено, защото много хора искат точно тук да паркират. А то ако не дойдете рано, няма как да стане тази работа. И става много неприятно. Отгоре са спущат автомобили. Тези, които са стигнали додолу, пък вече няма къде да паркират, се налага да се върнат нагоре. И става едно задръстване по едно много стръмно път, че 100 метра е то, обаче най-ниската си част е стръмно и неудобно, тясно и се получават конфликт. Най-добре, както аз и много други хора, спрете си малко по-нагоре, на около 400 метра. Казах ви, ето ги стълбичките. Спокойно си слезте на хубавия плаж. Хубав е, наистина. Наистина е много хубаво тук. Просто все още тук е запазена красотата на нашата природа. Сега има сгради, нали, не е съвсем диво, но е разкошно. Виждате съвсем лека музичка, чувате ли, по-скоро се чува от барчето. Ето, един юнак излиза с сърф. Сърф ли е, какво е, не знам. Въобще всеки практикува водни спортове, каквито на него са удобни. Ето има шамандура. Ето още един план, приятели. На хубавото българско Черноморие. Да, има спасители, даже са двама. Ето гледам. Единият човек е сигурно над 60 годишен. Ами, млади хора, за съжаление, няма, много отдавна няма. Не се хващат вече. Заплатите ли са малки? Работата ли е тежка? Не знам, но няма млади хора. Ето и края на... То не е всъщност на плажа края, де, ама тук на пътя. Така да го кажем. Правили са масички. След обед също е много хубаво. Имайте предвид, че до 5:30-6, зависи от мястото, до 7 часа има слънце. На определени места, защото ската на някъде е по-висок и ако сте там има сянка. И като почне да се появява сянката, хората започват малко по-малко да се местят хавлиите наляво, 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 нали, където има слънце. Следобедните плажове са разкошни. Тежката жега вече е отминала. Пясъка е много хубав, топъл, но не горещ, както сега ще стане след един час. И водата е направо мед. Топла, приятна, нещо невероятно. Ако няма и силен източен вятър, което в последно време почти рядко се случва, малко се промени и климата, направо ще се изкарате разкошно. Ето го паркингчето, за което ви говоря, и хората, които просто са 7-8 стъпала са на плажа. Еми, то е за около 15 автомобила, не повече. От тук нататъка се слиза
по едни стълби, както ви казах, от вилно селище Фичоза. Аз, често казано, не съм го посещавал, само съм го разглеждал отвънка. Умерени, хубави цени, нормални и плаж, казах, разкошен. Има и басейнче. А общо взето района не е такъв скапарски луксозен. Нали? Тук няма да видите луксозни автомобили, тук ще видите хора за семейна почивка. Има, идват и по-възрастни хора, пенсионери идват. Просто идват заради чистотата, свободата и, как да кажа, това, което наистина на малко места може да се види, просто защото тук все още има романтика на плажа. И, скъпи приятели, мисля да завършим видеото с тези последни кадри, на които ви показвам колко много хора има във водата. 10 без нещо е, малко закъснях, хвана на силното слънце, деца казва. Сега ще се окъпя и заради вас, които може би няма да имат всички хора възможност да посетят Черноморието или пък Гърция. Знаете, не е много евтино. Но това е положението. Който може, може. Който не може, да е жив и здрав, да гледа видеята на бати Сашо. Малко е наклонен е брега и вървя и поклащам камерата, за което моля за извинение, приятели, но старая се да дам най-доброто, най-хубавите кадри, които мога да заснема специално за вас. И не само за българите, много българи има, в смисъл, за хората, които живеят в България, не се изразих правилно, има много българи, които пък живеят в чужбина и посещават най-различни луксозни, скъпи места, острови. Но, как да кажа, нотката на носталгия си остава. И на Малдивите да сте, и на Суперлукс, All Inclusive, Екстри. Как, не знам как да се изразя. Това, което е тук, сред българска реч насякъде, сред наши хора, топли усмивки, топли очива гледат от всякъде. Всичко е истинско, приятели. Няма фалш, бутафория, няма изкуственост. И най-вече свобода. България все още всеки може да прави каквото си иска. В смисъл да се спазват законите, но, нали, това, което на Запад малко е по-различно. Малко е по-различно. Поне така мисля аз. Ако не съм прав, приятели, оборете ми, кажете, бат Сашо, не си ходил, не знаеш. Възможно е и така, нали, аз от моя гледна точка представям нещата, но мисля, че ще останете доволни, ако решите да споделите тази красота на тези хора, които се наслаждават и аз. 2-3 дена, наистина, сега лятото, 28 градуса морска вода, на юг от Бургас се дава 29, вероятно ще се стопли още 1 градус. Казвам ви, страшно топла вода. По-топла е даже от басейните, за което наистина страшен разкош. Аз лично сега ще се окъпя и мисля, че тези спомени, които ми остават, са завинаги. Наистина нещо невероятно. Всичко хубаво, приятели, до нови срещи. Насладете се на нашето море. Чао!